Пречка ми се. It's very good to be with you today. We're very honored to be with you. Много се радвам, че можем да бъдем с вас днес. За нас това е чест. My wife Sylvia. Това е моята съпруга Силвия. We've had the pleasure of spending the last few days with your pastor. Имахме удоволствието да прекараме последните няколко дена с вашия пастир Стилян. And also with his wife Iliana. С неговата съпруга Илияна. We've been traveling around visiting different churches. Пътувахме вече няколко дена из региона, посещавайки различни църкви. And this is what we do for our ministry. И това е, което правим като служение. We visit pastors, their wives, their families. Ние посещаваме пастири, техните съпруги и техните семейства. To encourage them. За да ги насърчаваме. To counsel with them, if need be. Когато е необходимо, можем да бъдем и съветници или утешители. And if we can provide things like training and resources, then we try to help in every way possible. И там, където е нужно и бихме могли да предоставим неща като някакви материали за обучение, ресурси, семинари, стараем се да правим. I don't know if you know, but it's very difficult to be a pastor in a pastor's family. Не знам дали си давате сметка, че не е никак лесно да си пастир или част от пастирско семейство. Maybe you think the pastor only works one day a week. Може би си мислите, че пастир работи само един ден в седмицата. But it's not true. Но това не е вярно. He works every day, and sometimes he works 2 days every day. Той работи всеки ден и понякога работи по 2 дена за един ден. В смисъл, че в един ден натъпва 2 дена. So you need to pray for him, pray for your pastor. Така че молете се за вашия пастир. But pray for also all the pastors across the country. Но се молете и по принцип за всичките пастири в страната. But we're glad to be with you here today. Радваме се да бъдем с вас тук днес. I want to talk to you today about expectations. Днес искам да си поговорим за очакванията. Tomorrow morning you will wake up. Утре сутрин вие ще се събудите. And you will begin your day. И ще започнете деня си. Getting cleaned up and putting your clothes on. Като ще си изплакнете очите, ще се облечете. Sitting down to breakfast. Ще седнете да закусвате. And it may be that one of you will look at the others and say, well, what are you going to do today? И някой от вас, седейки на масата, ще погледне другия и ще каже, ти какво планираш да правиш днес? And you might look at them like, well, are you strange or something? И вие ще го погледнете, този човек ще каже нещо, какво ти става на тебе? I'm going to go to work, of course. Разбира се, че ще отида на работа. Разбира се. And I'm going to take care of the children, of course. Ще се грижа за децата. Разбира се. Or I'm going to go to school, of course. Или ще отида на училище. Разбира се. Because most of our days we do the same things. Защото в повечето от дните си ние правим едно и също. And so to ask us what we're going to do seems to be a strange question. Така че да попиташ някого какво смята да прави, звучи малко като странен въпрос. Because we have expectations of what we will do each day. Защото ние вече имаме определени очаквания какво ще правим всеки един от дните си. And for the most part, much of what we expect to happen is going to happen. И в повечето случаи, голяма част от това, което очакваме да се случи, наистина ще се случи. But what about those times when something happens that you really didn't expect? Какво да кажем обаче за тези случаи, когато се случва нещо, което изобщо не сме очаквали? That's what we're going to talk about today. Ето за това ще си поговорим днес. Having not only expectations, but having the right expectations. Не просто да имаме очаквания, а да имаме правилните очаквания. We're going to look in the book of Luke. Така че ще погледнем Евангелието от Лука, chapter 8, 8 глава, verses 22 through 26. Стихове от 22 до 26. We're going to read a very usual kind of story that we find in the Gospel. И ще прочетем една съвсем обикновена история, която сме виждали в Евангелията. It's so common that it's actually in 3 of the 4 Gospels. Толкова обикновена е тази история, че се среща в 3 от 4 Евангелия. We're going to read it from Luke, but you could read from Matthew or Mark. Ще я прочетем в Лука, но вие можете да я намерите също така в Матей и в Марк. Luke 8, verses 22 through 26. Лука 8 глава, 22 до 26 стих. And this is when Jesus stills the sea, right? Това е момента, когато Исус успокоява разбушувалото се море. I'll ask
Victor to read for us. В един от тия дни той влезе в лодка с учениците си и каза им да минем на отсрещната страна на езерото. И отплуваха. А докато плуваха, той заспа. И голяма буря със силен вятър се устреми върху езерото и вълните ги заплашваха така, че бяха в опасност. И дойдоха и разбудиха го, казваха: наставнико, наставнико, загиваме! А той се събуди и смъмри вятъра и развълнуваната вода и успокоиха се и настана тишина. И каза им: къде е вярата ви? А те оплашени се чудеха и казваха си един на друг: кой ли ще е тоя, който заповядва и на ветровете и те му се покоряват? И пристигнаха в Герасинската страна, която е срещу Галилея. Okay. So if we look in verse 22 and then we skip to verse 26, we'll see basically the whole story. Ако погледнем 22 стих и след това скочим на 26, горе-долу виждаме цялата история. Jesus says, let's get in the boat, let's go to the other side of the sea. Исус казва: хайде да се качим в кораба, да отидем от другата страна на морето, на езерото. In verse 26, and they arrived at the other side. И 26 стих каза: и те стигнаха до срещната страна на езерото. And so that's the story. Това е историята. Except that's not the whole story, right? С изключение това, че не е съвсем цялата история. Something happened in between. Нещо се е случило между тези два стиха. Let's look at this again, but first through the disciples' eyes. Нека да ги погледнем отново през очите на учениците. When Jesus said, let's go to the other side, когато Исус казва: хайде да отидем от другата страна, the disciples don't have any problem with this. Учениците изобщо нямат проблем с тази идея. Right? They get in the boat. Качват се в лодката. They take Jesus in the boat. Взимат Исус със себе си в лодката. They sail to the other side, right? И се отправят с лодката към отсрещната страна на езерото. And they think, we're going to get in the boat, we're going to go, we're going to reach the other side, no problems. И те си мислят: ще се качим в лодката, ще потеглим и без никакви проблеми ще стигнем до отсрещната страна. Remember that at least 4 of these men are fishermen. Нали помните, че поне 4 от тези хора са професионални рибари? They're used to being in boats. За тях е съвсем естествено да бъдат в лодката. In fact, they're used to being on this lake. Всъщност те са свикнали да плуват именно в това конкретно езеро. So when Jesus said, let's go to the other side, they don't think anything of it. Не да плуват, да плават, извинявайте. Така че когато Исус казва: хайде да отидем на отсрещната страна, за тях няма нищо особено в това предложение. They're fishermen. Те са рибари. They have these skills. Те имат тези умения. They have the experience. They've done this many times. Те имат опита. Те знаят как се прави това. So they think, well, we've got this. И си казват: няма проблем, ние тази работа я разбираме. Until what? Докато какво? Until the storm arises, yes? Докато се появява буря. Now, certainly men who have been on the sea most of their lives, they've encountered storms. Със сигурност хора, които са прекарали по-голямата част от живота си на във водата, знаят какво е буря. So at the beginning, they're doing everything that they know to do in the storm. Така че най-вероятно в началото са правили всичко, което един опитен рибар или моряк ще прави в една буря. Working the sail, Прибират платното, using the oars, the rudder, започват да използват греблата вместо платното, and in the end, bailing the water, right? и накрая знаят даже как да изгребват водата от лодката. But what happens? Обаче какво се случва? All their efforts aren't enough. Всичките им усилия се оказват недостатъчни. And they eventually become so desperate that they turn to the one man who doesn't know anything about boats. И в крайна сметка изпадат в такова отчаяние, че се обръщат към онзи, който нищо не разбира от лодки. He's been in a boat. He's not a fisherman. Качвал се на лодка веднъж-дваш, но категорично не е рибар. And they turn to him because they are in fear. Обръщат се към него, защото са в страх. They say, we are perishing. Казват му: загиваме. Well-experienced fishermen think that they're about to die. Опитните професионалисти рибари казват, си мислят, че сега всеки миг ще загинат. In this passage,
they call him master. И в този текст те го наричат господар. Master, do something. Господарю, направи нещо. Right? In Matthew, I believe they call him teacher. В Матей се казва учител. Teacher, don't you care about us? Учителю, не те ли е грижа за нас? And in Mark, they call him Lord. А в Марк го наричат Господ. Lord, save us. Господи, спаси ни. Okay. They were expecting to get across the lake without a problem. Тяхното очакване е било да преплуват езерото без никакъв проблем. Then somehow they think that they can turn to this man who knows nothing about boats and that he is going to do something for them. И след това, когато са в проблем, се оказва, че те разчитат да се обърнат към този човек, който нищо не разбира от лодки, и той някак си да се справи с проблема. What they did not expect is what actually happened, right? Това, което те не са очаквали всъщност, е от това, което се случва. Нали така? Maybe they thought he was going to help them build water or something. Може би са си мислили, че и той ще хване една кофичка и ще почне да изгребва вода. But he does what? Но какво прави той? He stands up. Изправя се. He calms the winds, he calms the waves. Успокоява вятъра, успокоява вълните. And they end up with something they did not expect. И те получават преживяване, което не са очаквали. They say, who is this? И казват, кой е този? In fact, I believe in Mark, they actually say this, what is this? What kind of man is this? Мисля, че в Марк даже казват, какво е това? Какъв вид човек е това? This is the disciples' point of view. Let's look at the Това е гледната точка на учениците. Хайде да видим сега гледната точка на Исус. Now, when Jesus says, let's go to the other side, когато Исус казва, хайде да отидем от другата страна на езерото, we know that he has a different expectation. знаем, че той има едно по-различно очакване. He expects to get to the other side. Той очаква, че ще стигне до отсрещната страна. But apparently, he has no concern about how he's going to get to the other side. Но очевидно не се вълнува много от това как ще стигне до отсрещната страна. Because when he gets in the boat, he immediately goes down, lays down and goes to sleep. Защото още щом се качва в лодката, си поляга и заспива. He doesn't have the skills of the fishermen. Той не притежава уменията на рибарите. So he puts them in their hands. Така че той оставя цялата работа в техни ръце. And he lays down to sleep. И ляга да си поспи. Now, there's one thing that we need to understand, and what Jesus actually tells us about what his expectations always are. И тук има едно нещо, което трябва да разбереме, което Исус ни казва, какви всъщност винаги са неговите очаквания. In John chapter 5, verses 19 and 20, Jesus tells us that I do nothing unless I see my Father doing it. В Йоан 5 глава, which verses, sir? John 5, 19 through 20. В 5 глава, 19 и 20 стих, Исус казва, Can read it. да, Исус казва така, истина, истина ви казвам, не може синът да върши от само себе си нищо, освен това, което вижда Отец да върши. Okay. He only does what he sees his Father doing. Той прави само това, което вижда от своя Отец. He doesn't do anything that he doesn't see his Father doing. Той не прави нищо, което не е видял неговия Отец да прави. So when he says, let's go to the other side, така че когато той казва, хайде да преминем на отсрещната страна, he is not worried or concerned about how they get to the other side. Той не се притеснява как ще стигнат до отсрещната страна. He knows God is going to do something there, I need to be there, let's go. Той знае, че Бог ще направи нещо там от срещната страна, аз трябва да бъда там, за да го направя, да тръгваме. And he knows that he's going to be on the other side and he's going to do what God has told him to do. И той знае, че в крайна сметка ще се озове от другата страна и ще свърши там онова, за което Бог го е призовал. When it's time to act, Jesus acts. Когато е време да се действа, Исус действа. When it's time to rest, Jesus rests. Когато е време за почивка, Исус почива. A lot of our pastors need to learn this.
Мисля, че много от нашите пастири трябва да се научат на този урок. Across the country we see pastors tired and exhausted. Из цялата страна виждаме пастири, които са уморени и изтощени, Because they haven't learned to rest when it's time to rest. защото не са се научили да почиват, когато е времето за почивка. But Но we're talking about us today. днес не говорим за тях, а за нас. So when he's awoken by the disciples, И така, когато той е събуден от учениците си, does Jesus panic? дали Исус се паникьосва? Remember, when they turn to him, they're already panicking. Спомняте ли си, когато те отиват при него да го събудят, те вече са в паника. So he wakes up and everyone's panicking. Той се събужда и всички около него са шашнати. The storm is turning. Притеснени, има буря The огромна. water is covering the boat. Вълните заливат лодката. But is he panicking? Исус паникьосва ли се? No, he's not panicking. Не. He speaks to the winds and waves. In fact, he says this, hush, like you would say to a child who's talking too much. Hush. Той проговаря на вълните и на вятъра и всъщност той казва това, което ние казваме на едно дете, което твърде много шум дига. Казва шш. He tells them to hush and they do, right? They calm down. Казва им да замълчат и те го послушват. Okay. But then he also speaks not just to the waves and the wind, but to the disciples. Но освен това той проговаря не само на вълните и на вятъра, но и на учениците си. He says two things to them. И им казва две неща. In Luke, we only see one of them, but in Matthew and Mark, he also says this. Why are you afraid? В Лука виждаме само една от двете му фрази. В Матей и Марк той добавя и фразата "Защо се страхувате?" Don't they have reason to be afraid? Ами, няма ли причина за страх всъщност? In their minds they do, right? В техния ум има причина за страх. All they can see is what's happening to them. Единственото нещо, което могат да видят в момента е това, което се случва с тях. Something terrible is happening to them. Случва им се нещо ужасно. And they fear for their lives. И те се страхуват за живота си. Jesus says, why are you afraid? Исус казва, защо се страхувате? And in Luke, we see he also asks the question, where is your faith? И в Лука виждаме, той също така задава въпроса. Лук? Yes. В Лука виждаме, че той задава въпроса, къде е вярата ви? Where is your faith? Къде е вярата ви? Now, they had some faith, right? Те са имали някаква вяра, нали така? Following Jesus for 3 years, they had some faith. 3 години вървят с Исус. Някаква вяра се изисква за това. But in this instance, when everything is going wrong in Но their в eyes, този момент, когато всичко върви зле в техните представи, Jesus can't find their faith. Исус не вижда къде е вярата им. Where is your faith? И казва, къде е вярата ви? So what does that say for us? Какво отношение има това към нас? We have expectations, as I said at the beginning. Ние имаме определени очаквания, както казах в началото. If you have a job, then you expect tomorrow you're going to go to your job. Ако имате работа, очаквате, че утре ще отидете на работа. If you stay home with the children, you expect to take care of the children. Или ако работата ви е да стоите вкъщи да гледате децата, очаквате, че ви предстои още един ден гледане на деца. Students are going to expect to go to university and do their studies. Студентите очакват, че днес ще отида на лекции, ще си учат. What's interesting about us as human beings is that we think that we're going to go as usual and everything is going to work out fine without any problems tomorrow. И интересното е, че всички ние хората сме склонни да си мислим, че ще отидем и нещата ще се случат както обикновено си се случват и всичко ще мине без проблеми в стоящия пред нас нов ден. We know that there are problems in life. Знаем, че по принцип в този живот има проблеми. But somehow we think, not for me. Но някак си казваме, но това не се отнася към мен. Everything's going to work out tomorrow. В новия ден всичко ще се нареди както трябва. There are going to be good outcomes tomorrow. И накрая ще има един хубав резултат. Is this not true? Нали така? We tend to think this, right? Склонни сме да мислим по този начин, нали? Unless we specifically know of a problem that I have to deal with tomorrow,
we think that there will be no problem and I will just go through a normal day as usual. Освен ако няма някакъв конкретен проблем, който предварително знаем, че ще се появи утре и че ще трябва да се справим с него, ние очакваме, че в утрешния ден нещата ще се развият успешно, както обикновено. But of course, I don't know what's happening in your lives. И разбира се, не знам какво се случва във вашия живот, But I expect that tomorrow, но аз очаквам, че утре some one of you, maybe two, един от вас или двама something's going to be a big surprise for you. ще бъде много изненадан от нещо, което ще се случи в живота му. Something you weren't expecting. Ще дойде нещо, което не сте очаквали. Something you did not want to expect. Нещо, което не сте искали да очаквате. You're going to be shocked. И ще бъдете шокирани. Или шокирани. Jesus says, where is your faith? Исус казва, къде е вашата вяра? Because we need to understand that just like when Jesus said, let's go to the other side of the lake. Защото трябва да си даваме сметка, че точно както в тази история, когато Исус казва на учениците си, хайде да отидем от другата страна на езерото, When we are born, когато се родим, it's like God is saying to each of us, let's go to the other side. то е все едно, че Бог казва на всеки един от нас, хайде заедно да отидем от другата страна. And through our lives we develop abilities, we have abilities and we put in a lot of effort. И в течение на живота си ние развиваме определени умения, влагаме усилия в някакви области. For the most part, we kind of learn how to live this life and we seem to be able to do it each day. И в по-голямата част от нещата ние сякаш се научаваме какво да правим, как да живеем в живота си, как да постъпваме всеки ден. And life gets hard and we work a little harder. И когато живота стане труден, ние малко повече така се напъваме. For the most part, we can say about each day, I've got this. И в повечето случаи можем за всеки от дните да кажем, знам как да се оправя с това. But what will happen? Но какво ще се случи? Storms will arise. Ще се появят бури. Right? Some trouble will happen to us. Ще се появят някакви проблеми. We might lose our job. Можем да загубим работа, например. We might have struggles in our families. Може да имаме семейни проблеми. There are many types of storms that happen to us. Има всякакви бури, които се случват с нас в този живот. But we need to remember that God has said, let's go to the other side. Трябва да помним, че с нас е Богът, който е казал, хайде да отидем от другата страна. In that little word, let's. И тази малка думичка, хайде или нека, it means the two of us, right? Or the group of us. Yeah, let me think about it. В английския текст думата предполага повече от един човек. Така както е множествено число на този глагол минавам тук, да минем на отвъдната страна, заедно. When God tells us, let's go to the other side, He's saying, you're going, but I'm also going with you. Когато Бог казва, хайде да отидем от другата страна, Той всъщност казва, ти ще отидеш, но и аз ще отида с тебе. We're not like those who believe that God is outside the universe and just kind of directing. Ние не сме от ние хора, дето си мислят, че Бог е някакси там далеч извън нашата вселена и така само по мъничко нещо дава някакви указания. But the God that we see in the Bible is one who is with us. Богът, когато виждаме в Библията, е Бог, който е с нас. He created us and He is walking with us every day. Той ни е създал и всеки ден ходи с нас. So when He says, let's go to the other side, we need to believe Him. He's going to take us to the other side. И затова, когато Той каже да отидем на отсрещната страна, трябва да му повярваме. Той ще върви с нас към отсрещната страна. And storms will arise and terrible things will happen to each of us in our lives. Ще се надигат бури и страшни неща ще се случват с всеки един от нас в този живот. And we're going to be afraid. И ще има моменти, когато ще ни е страх. But Jesus asks us, why are you afraid? Но Исус ще ни попита, защо се страхуваш? Where is your faith? Къде е вярата ти? Is our faith in God? Дали вярата ни е в Бога? Or is our faith in our abilities? Или вярата ни е в нашите умения? Or, I hate to even mention it in church. Или неща дори да го споменавам, но може би вярата ни е в църквата. На нея разчитаме. Are we trusting in this little thing we call good luck? И, сега разбрах, прощавайте. Или вярата ни е
в онова малко нещо, в което вярват хората от този свят и го наричат късмет. Surely, everything's going to go well for me. Със сигурност всичко ще се нареди добре. I'll be a good person. Everything's going to go well for me. Аз ще бъда просто един добър човек и всичко ще ми се нарежда в живота. We seem to forget that Jesus, who had no sin, was also in the boat in the middle of the storm. И сякаш забравяме, че дори Исус, онзи, който е нямал никакъв грях, също е бил в онази лодка посред страшната буря. But his expectations were not in what he could do. Но неговите очаквания не са се основавали на това какво той може. They weren't even in what the disciples could do. Нито на уменията на учениците. His expectations are in what his Father could do, what God could do. Неговите очаквания са свързани с това, което неговия баща може да направи, неговия Бог. And God could use him to stop the winds and the waves. А Бог може да го употреби да спре вятъра и вълните. God can use each of us in our storms. И в нашите бури Бог може да употреби всеки един от нас To stop those storms. Да спре тези бури. But we must trust him. Но ще трябва да уповаваме на Него. We must put our expectations in what God wants us to do, not in what we want. Ще трябва очакванията ни да се основават на това, което Бог ще направи, а не това, което ние сме способни да направим. We need to wake up each morning. Трябва да се събуждаме всеки ден. Be like Jesus. И да бъдем като Исус. I'm only going to do what my Father is doing. Ще правя само това, което моят баща прави. You might say, well, what is my Father doing? И може да кажете, добре, да, какво прави моят баща? Well, Ами, you got to ask him. попитайте го. You have to be in prayer and you have to be asking him. Пребъдвайте в молитва и го питайте. You have to be in the Word and hear his answer to you. Пребъдвайте в Словото му и чуйте неговия отговор към вас. Right? Нали? When Jesus says, "Where's your faith?" Когато Исус каже, къде ти е вярата, Well, the disciples' faith was in what they could do, what they normally could do. вярата на учениците, упованието на учениците е било в онова, което те обикновено са си можели да правят. Where their faith should have been is in the Father who said, "Let's go to the other side." А би трябвало да е в онзи баща, който е казал, хайде да отидем от другата страна. One thing they did right. Има едно нещо, което са направили правилно обаче. Is in the end they turned to Jesus. Че в крайна сметка те се обръщат към Исус. But notice Jesus didn't say, "Oh, finally you've done the right thing." Но забележете, че Исус не казва, о, най-сетне направихте правилното нещо. No, what does he say? Какво казва той? Well, you should have done the right thing in the beginning. Той казва, трябваше в самото начало още да направите правилното нещо. You should have turned to God in the beginning. От самото начало да се обърнете към Бога. Instead of waiting until the end. Вместо да чакате до последния момент. But let me tell you, all of us wait till the end. Истината е обаче, че всички ние сме склонни да чакаме до последния момент. But Jesus wants us to begin each day trusting in the Father. Исус иска да започваме всеки ден уповавайки на Отеца. Some of us might wonder, does God care about me when I'm in those troubles? Някой от вас може да се чуди, Бог грижи ли го е изобщо, когато аз съм в най-страшните си проблеми? Remember, Jesus was also in those troubles. Спомнете си, че Исус също е минавал през тези проблеми. We know he cared for him. It's his son. И ние знаем, че Небесният баща се е грижил за него, за своя син. We might also be concerned and we might not know where to turn at any moment in our troubles. Може да сме притеснени и да не знаем към кого да се обърнем за помощ сред нашите грижи и проблеми. But Jesus says, turn to your Father. Turn to Исус God. казва, обърни се към своя баща, обърни се за помощ към Бога. Don't wait till you're in trouble. Turn to God every moment. И всъщност не чакай докато си в сериозен проблем, обръщай се към Бога във всеки един миг. Don't wait till it's Sunday to turn to God. Не чакай да дойде неделята, за да се обърнеш към Going to Бога. church I'm going to get everything right on Sunday. Отивам на църква, днеска трябва всичко да го направя правилно. Turn to Him in the morning. Обърнете се към Бога от сутринта. Turn to Him during the day. Turn И to през Him деня during се the night. обръщайте към Него и вечер преди да заспите. Seek Him. Търсете го. What does He want to do in your life? Какво иска Той да направи във вашия живот? How does He want you to walk through the storm?
Как иска той вие да преминете през бурята? God has said, let's go to the other side. Бог е казал, хайде да отидем от другата страна. Where is our faith? Къде е нашата вяра? Do we trust Him? Уповаваме ли на Него? Pastor. Аз благодаря на Джон за това слово. И докато го слушах, се замислях колко често чакаме нещата да се влушат. Колко често чакаме, как че ли нещата дори понякога да се оправят от само себе си. Забелязали ли сте как някак си чакаме нещата, те ще се оправят. Ей така, магически. И честно да ви кажа, когато ние чакаме, случва и бракове да се разбият, животи да се загубят. Словото Божие казва в Ефесяни 4:27: гневете се, но без да съгрешавате и слънцето да не залезе във вашето разгневяване. Което значи не чакайте до утрешния ден. Ако ти се разгневил на някой, ако ти си развалил взаимоотношения с някой, не чакай утре, защото може утре да не дойде. Ако е възникнал проблем, отиди и се помири. Прости, обърни се към Господ. И тогава ще дойде изцеление в живота.